можеш ли да поздравиш двама-трима човека, които стоят около тебе, да ги приветстваш в Божия дом, да ги приветстваш у дома. Халелуя! И може ли да благодарим за нахвалението, за прекрасното, наистина, халелуя, поклонение и хваление, което може да имаме заедно. Може ли да им ръкопляскаме? Халелуя! Слава на живия Господ! Радвам се да можем да бъдем събрани заедно. Радвам се, че има хора, които наистина се вълнуват за това, което Господ е приготвил през 2024 година. Има ли хора, които да са дошли да приемат с вяра? Амен! Аз съм дошъл да приемам с вяра. Знаете ли, всичко това, което ще ви споделя, моля ви, не оставайте с грешно впечатление. Това не е слово, което аз си съчинявам. Това не е нещо, което аз ще ви кажа. Това не е нещо, което на мен ми се иска. Но това е нещо, което Святия Дух работи през последните месеци и дава на църквата, за да може да я назидава, да утешава, да я подкрепя, за да може да извърши делото, за което е призвана. Халелуя! Година на издигане. Може ли да бутнеш човека, който стои до тебе и го попитай, готов ли си за година на издигане? Халелуя! Някои хора може би си казват, ама пасторе, някак си не го виждам. Влязах в 2024 и сякаш целият ми свят започна да се срутва. Искам да те окуража, че да, може би в момента да не изглежда красива картинката около нещата, които са се случили в живота ти. Но когато Господ иска да издигне някой, той сваля целият товар от него, за да може да го издигне на високо и за да може да се рее над планините, за да може да застане над препятствията. И някой път коства време. Знаете ли, някой път си мислиме, че нещата трябва да стават постепенно, трябва да стават бавно и в един момент през 2024 един ден се събуждаш и просто Господ решава да свлече това нещо от тебе, решава един път завинаги да го махне, решава един път завинаги да го отстрани от живота ти. И знаете ли, това е нещо хубаво. Това е нещо хубаво. Ако 2024 година е започнала трудно за тебе, кажи на човека, който стои до тебе, това е нещо хубаво. Това е нещо хубаво. Силно се питаш, как така е нещо хубаво? Ще ти кажа отново, защото Господ иска да смъкне мантия на проклятие и да я замени с мантия на благословение. Той иска да разпериш крилата си свободно, да няма нещо, което да може да те ограничи, нещо, което да може да те лимитира. И в Исаия 40 глава, стиха, който вярвам, че за годината, стиха, който вярвам, че ще се отрази в нашия живот, ще чета от 28 до 31 стих. Не знаеш ли, кажи на човека до себе си, не знаеш ли? Сега го попитал, не си ли чул? Господ е вечният Бог, създател на земните краища. Той не се уморява, не отслабва. Разумът му е неизследим. Той дава на уморените сила и умножава мощта на немощните. И юношите ще се уморят и ще отслабнат, и младите мъже съвсем ще паднат. Но онези, кажи онези, които чакат Господа, ще подновят силата си и ще се издигнат. Халелуя! Като орли. Ще тичат и няма да отслабнат. Ще ходят и няма да се уморят. Халелуя! Добре дошли в година на издигане, в която силата ни ще се подновява. Господ ще ни издига като орли. Ще тичаме и няма да отслабваме и ще ходим и няма да се умаряме. Халелуя! Това е незаслужена благодат. Това е незаслужена благодат. Но тя е факт и реалност. Много неща тази година ще влезем в тях поради точно тази незаслужена благодат. Не защото ние сме го направили, не защото ние сме го извоювали, не защото ние сме мечтали дори за него, но Господ ще го направи, за да се прослави.
времената, в които живееме, ще бъдат времена, които много често няма да можем да си отговаряме на различни въпроси, но знай, че точно в тези времена, когато отговорите липсват, тогава неговата мъдрост започва да идва. Страха на Господа, която е начало на всяка мъдрост, се спуска и тя започва да дава откровение и да виждаш нещата по различен начин, да ги виждаш от различен ъгъл. И знаете ли, тази година много хора ще дойдат при вас и ще ви питат за откровение. Ще ви питат, за да получат мъдрост. Защо? Защото те ще виждат силата, която имате. Те ще виждат как другите са отслабнали, тези, които изповядват различни идеологии, как отслабват хората, които са мотивационни говорители, как отслабват хората, които просто си мислят, че могат да направят нещо със собствената си сила, как отслабват, но те ще виждат църквата на Господа, която засилва, която върви напреде, която не се колебае, която върви, за да посрещне призива и съдбата, която Господ има за всеки един от нас. Това, което видяхте, това беше видение, което Господ ми показа. И аз искам съвсем накратко да разкажа за това видение. Беше в един вторник на молитвено събрание. Беше интересно, защото Господ преди края на годината, има много хора, които в момента се намират в пост и молитва. И това е чудесно, че има хора, които постят и се молят. Но нещо, което беше интересно, че Господ води църква в Филаделфия, пост и молитва преди новата година. И това, което се случи, беше идеята, че ние трябваше да си разделим по един ден и да направим верижен пост и молитва. Господ не даде конкретно време. Но той просто каза, постете и се молете. Няма да забравя, започнахме първия ден и някак си викам, айде, още един ден и ще приключи. Дарено на следващия ден Господ каза, още един ден. И на следващия ден Господ каза, още един ден. И така 7 дена, в които застанах пред Господа и казах, Господи, просто искам да знам защо се намираме в този пост и молитва. И Господ, това, което говори в сърцето ми, беше защото аз искам да сваля товари. Защото аз искам да сваля товари преди да влезете в 2024 година. И това, което просто видя духът ми по време на молитвено, и ще ви го разкажа съвсем накратко, беше нещо изумително. Това може би са най-силните две видения, които аз съм имал някога в живота си. Не мога да кажа, че съм имал толкова значими видения, които съм виждал толкова ясно нещата в духа. Това ги видях толкова ясно. И знаете ли, искам да благодаря специално на Гери Вандова, която е част от Църква Пробуждане и ни помогна да илюстрираме това видение. Наистина, благодариме от цялото си сърце. И вие ще го виждате това видение често, защото тази година ще си го припомняме често за нещата, които наистина Господ има за нас. И просто искам, когато го гледате, наистина да поставите себе си на мястото на този човек, когато аз видях. Аз видях един човек, който стои пред огромни порти. И това бяха царски порти. Това беше мястото, на което човека чакаше, но той същевременно и копнееше да влезе в присъствието на царя. Нещо, което беше уникално е, че когато портите се отвориха, този човек започна да върви и това, което виждаше погледа му, бяха от хора, които бяха навсякъде, от ляво и отясно, които се бяха изправили и гледаха похода, гледаха стъпките, които този човек правеше и вървеше. И в същия момент, това, което видях, е, че този човек, колкото повече вървеше, той влизаше и той прекосяваше тази тронна зала. И там срещу него го очакваше царя на царете и Господа на господарите, Исус Христос. Там стоеше и той очакваше. И знаете ли, Исус Христос беше изправен. Исус Христос беше изправен. И аз си казах, Господи, защо не стоиш на престола си? Защо си изправен? И тогава Господ ми каза, защото идвам скоро. Очаквам и идвам скоро. Господ стои и чака момента, когато заедно
ще можем да царуваме на тази земя. И когато се случи всичко това, човекът просто коленичи пред Господа. И тогава Исус Христос взе помазание, миро, масло и го поля целия. В цялото помазание се стичаше по цялото му тяло. Имаше повече, отколкото може да си представите. Не беше просто поръсване, не беше просто докосване. Беше обливане от помазанието на Господа. И в този момент, това, което видяха духовните ми очи, беше как този човек започна да се издига. И тогава видях толкова много орли, които летяха високо над планините. И тогава Господ ми каза, виждаш ли тези планини? Така ще виждаш проблемите през 2024-та. Твърде далече от тебе. Така ще виждаш всичките изкушения в 2024-та. Твърде далече от тебе. Защото ти не си призован да стоиш долу на земята. Господ ти е дал криле, за да летиш. Господ ти е дал криле, да летиш в Неговото присъствие. И в този момент просто беше толкова красиво, защото просто виждах красотата на Божието творение. Тогава очите ни се отвориха по различен начин. Тогава започнахме да виждаме по различен начин тези, които се носихме във въздуха. Но също така имаше и хора, които стояха долу и просто гледаха. Бяха протегнали поглед нагоре и просто гледаха. И говореха. Без повече да отнемам от вашето време, искам да влезем в пророчеството, което Господ ми даде. И благодаря на Господа, че Господ, освен че дава пророчества, Той дава и тълкование на пророчества. И искам това тълкование да мога да го освобода. Отново ще прочета Исаия 40 глава, защото искам този стих, тези стихове да се внедра дълбоко в нашето сърце. Не знаеш ли, не си ли чул, Господ е вечния Бог, създателя на земните краища. Той не се уморява и не отслабва. Разумът му е неизследим. Той дава на уморените сила и умножава мощта на немощните. И юношите ще се уморят и ще се отслабнат. И младите мъже съвсем ще паднат. Но онези, които чакат Господа, ще подновят силата си и ще се издигнат като орли. Ще тичат и няма да отслабнат. Ще ходят и няма да се уморят. Първия сегмент от пророчеството, което Господ ми даде, това бяха тези врати, пред които ние стоиме. И това, което Господ ми говори в сърцето, че тези врати ще бъдат решения, които ще трябва да вземеме в тази година. Но те, скъпи приятели, ще бъдат съдбоносни решения. Решения, които сменят дирекция на животи. Решения, които изключително силно ще дадат отражение на следващия сезон, в който ние ще се намираме. И това, което наистина Господ ми показа, е, че тези врати се отвориха. Което Господ ми говори в сърцето, че ще има решения, които ще бъдат взети, за да може ти да влезеш в тронната зала, където Исус Христос те очаква. Следователно, какво ще рече това? 2024 година ще бъде година, в която ние ще трябва да носим силна отговорност за действията и постъпките, които правим. Мисля, че не говоря на бебета. Мисля, че говоря на зрели християни, които осъзнават, че нашите действия имат отражение в света, в който живеем. Нашите действия ще имат особено отражение в 2024 година. Затова много е важно ние да носим правилната отговорност и да внимаваме за това какви решения взимаме и каква отговорност поемаме. Внимавайте към кого се вричате. Внимавайте към кого се обещавате. Защото има огромно значение през коя врата ще влезеш през 2024 година.
Внимавай къде ще те заведат решенията на твоето сърце. Внимавай. Мястото, което ти трябва да се намираш. Пред тронната зала на Исус Христос. Когато този човек влезе, или така нареченото вървене към царя, това, което Господ ми говори за 2024 година и разтълкува в това видение, беше, че ние трябва да се доверим на ново ниво през 2024 година на Господа. Ново измерение на вяра в сърцата ни. Защото вървенето означава увереност. Всяка стъпка, която този човек вървеше към царя, тя беше уверена. И аз се моля в името на Исус Христос 2024 година да бъде година, в която ние срещаме увереност в действия, в мисли, в призвание, в служение, в взимане на важни съдбоносни решения за животът ни. Уверени, уверени, уверени. А вярата е даване на твърда увереност. Не е нужно да виждаме, не е нужно да чувстваме, не е нужно дори да си го представяме. Всяка крачка, която ти правиш в правилната посока, ще бъде крачка, която ще те води към царя на царете и Господа на господарите. Взимай правилните крачки през тази година. И аз вярвам, че това вървене ще донесе наистина голямо благословение в животът ни. Не се колебай. Няма място за съмнение. Върви уверен. Знаете ли, че съмнението е продукт на безверие? Отново ще го повторя. Съмнението е продукт на безверие. Ако ние не можем да се доверим на Господа в битовизмите на нашия живот, тогава как очакваме да се довериме за съдбоносните неща, които се налага да правим? И искам да предупредя хора, когато взимате решение да живеете в чужбина, слушайте ме внимателно. Тази година ще има хора и ще има толкова много обстоятелства, толкова много врати, които ще се отворят. Хора ще искат да отиват в чужбина. Но нещо, което е много важно. Бъди сигурен, че Господ те води там. Няма време за грешни завои. Няма време за грешки. Моли се от цялото сърце и бъди сигурен. Не отивай, защото просто няма пари. Не отивай, защото просто не виждаш друг изход. Не отивай, не поставяй безверието си като фундамент на твоето вървене. Влез с вяра в тъмното. Влез с вяра и върви напреде. Господ иска от нас вървението ни да бъде с уверен. Римляни 4 глава. 20-21 стих казва следното. Не се усъмни в Божието обещание чрез неверие, а се укрепи във вяра, като отдаде слава на Бога и като беше напълно уверен, кажи напълно уверен, че това, което Бог е обещал, Той е силен и да го изпълни. Припомни си през 2024 година обещанията, които Господ е изговорил за твоят живот. Спомняте ли си миналата седмица, говорихме за Яков. Говорихме, че въпреки благословението, Яков имаше неувереност, имаше страх в сърцето си. Но това, което той направи е, че влезе в Божието присъствие и се каза и започна да се моли, започна да вика към Господа. И когато той го направи по този начин, тогава Господ дойде със сила в живота му и му даде увереност в взимането на решение. Може би беше страшно, може би беше тъмно, може би беше не по начина, по който той го разбира, но той каза, Господи, ти си се обещал на дядо ми. Ти се обещай на баща ми.
аз взимам тези обещания и ги прилагам в живота си. Което ми напомня да ви припомня. Моля ви, тази година си записвайте нещата, които Господ ще ви говори. Някак си нехаем. Господ ни говори чрез Словото си, Господ ни говори в неделя, Господ ни говори във вторник, Господ ни говори в личното ни време с Него през седмицата и някак си оставаме нещата да преминат. Когато Господ ти говори, непременно отиди и запиши това, което Господ ти е говорил. Защото в трудните моменти ще имаш обещания, зад които да се захванеш. Ще има неща, които ще видиш, ще има неща, които ще оживеят с нова сила в живота ти. Не забравяй да си записваш. Вземете си най-красивото тефтерче и си го носете навсякъде с вас. И ще видите в края на 2024 година колко много неща Господ е направил в живота ви. Знаете ли, записвайте си в това тефтерче и нещата, които са трудни. Трудните моменти, когато преминавате. Запишете се за това как сте се чувствали, на коя дата как съм се чувствал. Защото това, което мога да ви уверя, е, че когато се обърнете и когато погледнете и видите към края на годината позицията, която се намирате и в позицията, която сте били, вие ще бъдете повече от благословени. Защото ще видите как Господ е изтласкал тъмнината и ви е въвел в Неговата чудна светлина. Халелуя! Господ е силен да го изпълни. Това, което Той е обещал към нас. Един от важните сегменти, които Господ ми показа, когато този човек ходеше, тогава очите на хората, които го бяха заобкръжили, се отвориха и виждаха по различен начин. В Исаия 35 глава, 5-7 стих се казва, тогава очите на слепите ще се отворят и ушите на глухите ще се отпушат. Тогава куция ще скача като елен и езикът на немия ще пее радостно, защото в пустинята ще избликнат води и степта потоци. И миражът ще стане на езеро и жадната земя на водни извори. В жилището на чакалите, където лежат, ще има зеленина, страстика и рогоз. Твоето вървение с Господа, чуйте ме внимателно, църква Филаделфия, нашето вървение с Господа ще отвори очите на хората и тогава Господ ще започне да преизвиква благословения в душите на хората. Тогава няма да виждаш просто как твоята нужда бъде отговарена, но тогава ще видиш, защото когато един се спаси, целият дом се освещава. Когато ти вървиш, целият ти дом ще бъде благословен. Когато ти вървиш в правилния път, тогава хората ще гледат и само защото ти си бил в думът им, те ще бъдат благословени. Не поради това, което си ти, не поради това, което ти си заслужил, но защото Господ на силите върви пред тебе, защото Той върви и Той не те е оставил, Той не те е забравил. Върви, върви и тогава очите на слепите ще бъдат отворени. Тогава ще се отворят ушите на глупите, се отпушат. Тогава куция ще скача като елен. И езикът на Неемия ще пее радостно. Господи, ние те молиме за Твоите чудеса. Нека през тази година, вървейки в Твоите пътища, Ти да Господи, да отключиш помазание на сила. Ние се молим, Господи, вървението ни с Тебе. Наистина, Господи, да виждаме как куция ще скача като елен. Как езикът на Неемия ще се развързва. Как ще пее радостно. Как от пустинята ще бликат потоци. Халелуя! Много ми харесва и в жилището на чакалите, където лежат, ще има зеленина, страстика и рогоз. Да, Господи, благодарим Ти за Словото. Върви към Твоето призвание. Върви към призва, който Господ има за Твоя живот. Не се отклани. Знам, че може би ще ви прозвуча радикално.
Но ако работа ти пречи да следваш Господа, остави работата си. Господ ще те благослови. Ако хора, които унищожават потенциала и блокират помазанието на Господа в живота ти, са все още около тебе, по-добре ги махни. Премахни ги от живота си. Защото единственото нещо, което има значение, е това ти да вървиш към царя на царете. Защото той е приготвил помазание за живота ти. Помазание, което ти дори не може да си представиш. Нашето вървене отива към нашия Господ. И има момент, и аз вярвам, че има моменти, когато ние ще застанеме пред нашия цар. В духът. И това, което Господ ми говори, че 2024 година ще бъде година на нова вълна на помазание. Нова вълна на помазание. Нова вълна на помазание ще върхлети страната ни в името на Исус Христос. Нова вълна на помазание ще достигне до хората и хора ще бъдат призовавани. Нова вълна на помазание ще призовава, ще издига, ще променя. Нова вълна на помазание ще взима контрол и разчупва окови. Нова вълна на помазание ще поправя път там, където няма път. Нова вълна на помазание. В името на Исус Христос. Нещо, което е изключително интересно. Може би за много хора не могат да разберат какво представлява точно това помазание. И откъде идва? Знаете ли, че това е изключително древна практика? Още преди да бъде прилагана, за да може да бъде издигани царете, да бъдат издигани пророци, да бъдат издигани избранници на Господа. Знаете ли откъде идва тази практика? Идва от овчарите. Нещо, което е изключително интересно, че идеята на помазанието е била да предпази овцете от насекоми, които се вплитат в козината и които се опитват да стигнат до ушите на овцете. И това, което е правил пастирът, за да може да предпази овцете си, е изливал помазание върху главата на овцата, което се е стичало по ушите на овцата. И това е предпазвало овцата да умре. В сезон на помазание, внимавай какво допускаш до твоите уши. Внимавай какво допускаш до живота си. Внимавай какво правиш. Позволи на Господ да защити това, което влиза в твоите уши. Пълни се с Божието Слово. Пълни се с правилната храна. Научи се да слушаш овчаря, главния овчар, Исус Христос. Научи се да слушаш внимателно гласът му и внимавай къде ходиш. Някой път се държиме като доста глупави овце. Знаете ли, овчаря няма да заведе овцата там, където примерно има гъмжи от кърлежи, насекоми, бактерии, които ще унищожат стадото му. Така ли? Но някой път овцата просто решава да отиде точно там, където не трябва да отива. Затова слушай гласът на своя пастироначалник. Слушай гласът на Исус Христос. Как го слушаме? Е, вече ако не сте научили, че слово и молитва, това ни тренира ежедневно ние да слушаме Неговият глас. Това, което виждам в духа си, че през 2024 година Господ ще издигне ново поколение на пастори и проповедници. И наистина в този момент
Господи, аз се моля Ти да направиш път на това младо поколение. Да няма човек, институция, деноминация, политика или каквото и да е да застане на пътя на това, което Ти имаш за това поколение. В името на Исус, точно в този момент ние изговаряме, Господи, отворени врати. Новото поколение, за влизане на това поколение, което Ти си избрал и което Ти си преопределил. В името на Исус. Нова вълна на помазание. Нова вълна на помазание. Това, което Господ също така говори в сърцето ми, и Той казва, че липсват гладни хора за Божието помазание. Хора, които копнеят за повече, за повече от Бог. Хора, които са жадни, за да видят повече от Божието присъствие. Ако ти си на църква и си гледаш телефона и си скролваш и виждаш какво ти пишат приятелите и се интересуваш от това, което се е случило на работа и си мислиш за това, което те очаква в къщи, колко чинии са останали, мялната не е пусната, прането не е простряно или не е пъхнато в сушилнята, не съм сготвил за вечеря. Знаете ли, дяволът се опитва точно по този начин да разсейва и ние да губим апетит към важните неща. Нещо, което е много интересно, скъпи хора. Имали ли сте момент в живота си, когато сте супер гладни и някак си натискате този глад и точно след 30-40 минути този глад се маха от вас? И не ви се яде. Не искате да чувате дори за ядене. Внимавайте да не претъпите глада си към Божието помазание през 2024 година. Внимавайте да не претъпите гладът, който трябва да имате към Господа. Защото Господ ще излива. Той ще излива. Може ли да кажеш на човека до тебе, Господ ще излива тази година. От Неговото помазание. Ако взаимоотношенията ти с Бог са задължение, ти няма да можеш да отидеш високо. Ще бъдеш като тея, които ще гледат. И тея, които гледат, се превръщат в тея, които говорят. И после се превръщат в тея, които кълнат. И после се превръщат директно от предните редици на сатанинската гвардия. Точно това е. Защото хората, които много говорят, словото казва, в многото говорене, грехът е неизбежен. Внимавай да не допуснеш взаимоотношенията ти с Бог да се превърнат в задължение. Вижте какво се казва в Лука 4 глава, от 18 до 19 стих. Духът на Господа е на мене, защото ме е помазал да благовествам. Ето защо служи помазанието на Господа. За да благовестваме. За да благовестваме. Отново ще го повторя. За да благовестваме. Затова духът на Господа е върху мене, за да благовествам. Духът на Господа не е върху мене за разнообразие, не е за да мога да го усещам, не е да мога да вибрирам в Неговото присъствие, не е за да мога дори да му се насладява, а Божието присъствие върху моя живот, за да благовествам. За да благовествам. Защо? Да благовествам на бедните. Изпратил ме да прогласа освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода угнетените, да проглася богосклонната Господна година. Помазанието на Святия Дух идва върху тебе не за шоу, а за да служиш на хората. Това, което се моля, Господ да освободи всички църкви,
включително да ни води и нас, и нашата църква. Включвам всички църкви в България от шоу програми. Нямаме време за шоу програми. Има достатъчно добри комедианти, има достатъчно добри артисти, които могат да направят дори много по-интересни шоу програми. Но църквата на Господа трябва да върви напред. Трябва да вземе отговорност за помазанието, което е излято върху нея. Помазанието е върху теб, не да го усещаш, а да знаеш, че има нещо върху теб и да го употребиш. Не е просто да знам, не е просто да го усещам, а да бъде употребено. А знаете ли как се употребява Божието помазание? Нещо, което Господ говори като предупреждение на църквата. И той каза следното. Няма да има помазание за хора, които не хаят за Словото ми. Казвам ви това направо ме цапардоса. Докато се моля, и Господ каза, няма да има помазание за хора, които не хаят за Словото ми. Защо? Защото Словото е средството, което активира помазанието. В Йоан, първа глава се казва, в началото бе Словото. Още преди всичко, още преди нещо, каквото иде. И Словото беше у Бога. И Словото бе какво? Словото бе. Отново ще го кажа. Словото бе. Словото е Бог. Следователно, помазание без Бог не е никакво помазание. Единственият начин, в който ти да активираш силно помазанието в себе си, това е когато влизаш надълбоко в Неговото Слово. Защото още преди ти да имаш нужда от това помазание, в началото беше Той. Този, който създаде всичко това, което виждаш. Този, който ти е подарил дори днескашния дъх. Всичко чрез Него стана. И без Него не е станало нищо от това, което е станало. Говори Слово не вдъхновено от интелигентност, а Слово вдъхновено от водителство. Отново ще го повторя. Говори Слово, което не е вдъхновено просто от интелигентност. 2024 година няма място за фарисеи. Няма място за хора, които знаят много добре Словото на Исус. Но това, което те говорят, е само единствено бла-бла-бла-бла-бла. Защото Словото, ако не е вдъхновено от Святия Дух, то остава просто неупотребено. Затова Словото има нужда да бъде Боговдъхновено. Боговдъхновено. Ако Господ не вдъхне в Словото, което изговаряш, живот, следователно ти слушаш просто бла-бла-бла-бла-бла-бла. Губиш си времето. Влизаш в идеологии, които ще ограбят живота ти. Влизаш в структури, които ще унищожат потенциала, който ти имаш. Запознаваш се с хора, които няма да ти помогнат да издигнеш. Това как се случва, когато взимаш решенията си въз основа на интелигентност, на преценка, на желание, на копнежи, на любов към мъже и жени и какво ли още не. Но когато Словото бъде облечено, Богов вдъхновено Слово, от водителството на Святия Дух. Тогава ти ще виждаш пробив, тогава ти ще виждаш плодове, тогава ти ще виждаш помазанието, как е активирано и пръщи в тебе. И сега искам да говоря на хвалението в църква Филаделфия. Защото Господ говори нещо интересно. Господ каза, пишете текстове, слово.
чуйте ме внимателно. Каза, пишете текстове. Слово. Вдъхновено от водителство, а не от емоционалност. Запишете албум, който възпява името на Исус Христос. И това, което Господ ми говори, че тази година Господ ще даде песни, които ще възхваляват само единствено Неговото име. Ние ще тръгнем да пишем албум. И този албум ще носи името Исус. Само толкова. Няма да има нито снимка на Филаделфия Уършип, няма да има нито църква Филаделфия, ще има само песните и отпред ще има само името Исус. В тези текстове, в тези песни ще носи посланието за Христос, кръста и възкресението. Това е нещо, което Господ говори толкова силно за тази година, че Той ще дава текстове, защото има нужда името на Исус Христос да бъде издигнато. Има нужда името на Исус Христос да бъде облечено в този свят и да бъде дадено, за да може да разчупва окови. Защото само името на Исус Христос е това, което може да направи промяната. Нито са нашите текстове, нито са нашите свидетелства, нито са нашите излияния, нито са нашите емоции, нито са нещата, през които сме преминали, нещата, през които ще преминеме. Това е само името на Исус, което всяко началство и власт се покорява. Само Исус. Нищо друго. Нито църква, нито човек, нито кой пише, нито кой записал, нито кой е продуцирал, нито кой го е направил. Само Исус. На обложката отпред ще видите само Исус Христос. Точка. Исус. Йешуа. Затова, скъпо хваление, прекарайте време в Божието присъствие. И текстове, запетайка, слово ще идва, което ще носи освобождение. Само името Исус е това, което може да те доведе до святост. Което може да разчупи оковите ти. Което може да нареди стана ти. Изход 40 глава, 9 стих се казва: Взими миро за помазание. Помажи скинията и всичко, което е в нея. Освети я заедно с всичките й принадлежности, за да бъде тя свята. Отново ще ви го прочета. Вземете миро на помазание. Помажи скинията и всичко, което е в нея. Освети я заедно с всичките й принадлежности, за да бъде тя свята. 2024 година. За да може Господ да вземе и да те издигне и да бъде година на издигане, трябва да бъде година и на святост. Година, в която ние се стремиме да освещаваме нашия живот. И знаете ли кое беше скинията? И кое е скинията в момента? Това сме ние. Това сме самите ние. И затова Господ каза, ще взема помазание и ще те помажа. И всичко, което е вътре в тебе, ще го освета с всичките ти принадлежности, т.е. мечти, бъдеще и желание, за да бъдеш свят. Господ иска да помаже всичко, което е вътре в тебе и да го освети. Окей, явно прекъсвам от време на време. Затова, слушайте внимателно. Тази година ще бъде година, в която ние ще трябва да се изправим срещу най-големите си врагове. Викахме амин. И сега мълчим. Не оставай враговете си. Не съжителствай с тях. Не ги храни. Не ги обличай. Не ги гощавай. Един път завинаги ги изритай. Един път завинаги ги махни от живота си. Ще бъде ли трудно? Много. Но когато Господ е с нас, Той ще направи ние да устоим. Защото силата му се казва, че идва отгоре. Нашата сила идва отгоре.
Нашата сила идва отгоре, идва от небето. За всеки един от нас. Затова не се примирявай и спри да съжителстваш с греховете от твоето минало. С греховете, които в момента правиш. Това, което мога да те насърча и да ти дам като изходен ключ, е да знаеш, че името на Исус Христос е над всяко друго име. Над всеки един грях в живота ти. Знаете ли кое е най-трудното нещо, което можем да направим, когато грешим да изречем Неговото име? Опитайте се. Опитайте се, когато гледате порнография, да изречете името Исус Христос. Опитайте се, когато крадете, да изречете името Исус Христос. Ще бъде много трудно, нали? Това е, което дявол иска да направи, е да изолира името, което стои над всяко друго име. Да ни примери с това, което сме, с това, което света говори, с това, което е прието, с това, което се чувствам, с това, което виждам. Не, не, не. Не се примирявай. Изритай, изритай, отново ще го кажа, изритай враговете си отвънка. Може ли да кажеш на човека, който стои до тебе, изритай враговете си отвънка. Изритай ги с най-мощния шут, който може да им нанесеш. Не се колебай. Следователно, ще се наложи да се променят много навици. Ще се наложи да се промени начин на мислене. Ще се наложи да се изгради дисциплина. Може ли да бъдем малко по-практични? Има грехове, които се е необходима дисциплина. Дисциплина. Затвърждаване на нашето съзнание. Обновяване на нашето съзнание. И затова се казва, че Божието Слово обновява нашият ум. Обновява нашето съзнание. Прекарвай време в присъствието на Господа. Търси повече от Него. Тренирай своите навици. Тренирай своето мислене в правилната перспектива. На изгради правилна дисциплина. Ще трябва да спреш да бъдеш хаотичен и непостоянен. Казвам ви, проповядвам и на себе си. Ако си мислите, че отпред стои човек, който покрива абсолютно всички с тикче неща, които се говорят днеска, жестоко се лъжете. Но не пречи да говоря това, което Господ иска. Защото аз трябва да смачкам и себе си. Под тежестта на Божието Слово и водителство. И затова съм взел решение в началото на годината. Какво трябва и какво не трябва да правя. И аз вярвам, че 2024 година ще бъде година, в която ние ще изграждаме правилните навици. 4 човека казаха амин. Ще изграждаме правилната дисциплина. И ще спрем да бъдем хаотични и непостоянни. Амин. Защо? Защото когато ние не го направим към нашия живот, тогава когато донеме в църква и се наложи да служиме редом един с друг, изведнъж нашите черти, които не са поставени под Божието Слово, започват да пречат на служението и на хората, които са около тебе. Ако не си изградил правилните принципи и дисциплина, следователно ти не можеш да оперираш и да работиш в екип, а християнството е работа в екип. Господ пращаше в Новия Завет двама по двама, по трима по двама, но никога сам. Защото идеята е, че ние трябва да работим като екип, но ако не сме дисциплинирани, ако не сме постоянни, ако нон-стоп мрънкаме, ако нон-стоп се оплакваме, тогава ние започваме да вредиме на служението и на себе си. Затова дисциплината не става просто когато аз отида да служа в църква. Дисциплината започва от вкъщи. Дисциплината започва от това да си миеш всяка вечер зъбите. Дисциплината започва това, когато ти дойдат мисли за поход, да можеш да се изправиш, да обиколиш 3 км у квартала ти на минус 10 градуса и да ти дойде акъла. Това е дисциплина. Дисциплина означава не да стоиш и просто да се примиряваш с ситуацията и да кажеш, ох, много ми е трудно, това не мога или онова не мога. Хора, знам, че всичко това, което говориш, ще рефлектира върху мен, защото вие ще гледате после аз какво ще правя. Не си мислете, че живея в някакви фантасмагори.
аз проповядвам на себе си, аз имам нужда от тази дисциплина, аз имам нужда от това да върва свободен живота си. Аз имам нужда да вляза в 2024 година успешен и да продължавам да бъда такъв. Господ тази година ще профилира твоите умения и ще постави параметри на твоя призив, за да бъдеш максимално ефективен. Когато няма дисциплина, ние ставаме хаотични. И там ще помогна, и това ще направя, и трето ще направя, и в онова служение ще отида, и ще отида при камерите. Не ме кефи отговорника там, кара ми се. Не, ще отида при разпоредителите. Ох, тук па са трябва да ги настанявам, те пък се е недоволни. Не, ще отида в хвалението. Ох, ма не ме ми казаха пък, че не мога да пея. Ми нищо пък, пей ми са! Там на никой не му държат сметка. Стоиш пред, говориш и ти пляскат. Господи, постави параметри на нашия призив, за да бъдем максимално ефективни. Халелуя! Процеса на издигане. След помазанието, след всичките неща, които си казахме. Лесно е да се каже година на издигане, нали? Ама като влезем на дълбоко, става нещо, почва да стяга тук. Защото има неща, които ще трябва да направиме. И те няма да са удобни. В процеса на издигането, 1 Петрово, 5 глава, 6 и 7 стих. И така смирете се под мощната ръка на Бог, за да ви издигне своевременно. И всяка ваша грижа, кажи всяка моя грижа, възлагам на Него. Защото Той се грижи за мен. Всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за нас. Когато Господ те издига, не можеш да вземеш нищо със себе си. Не можеш да си вземеш дебелия портфел. Замислили си, че на небето не можеш да си вземеш дебелия портфел. Не можеш да си вземеш банковата сметка, не можеш да си вземеш всичките инвестирани часове в различни крипто истории. Не, не можеш да си ги вземеш. И когато Господ те издига, не можеш да вземеш нищо със себе си. Защото мястото, което Той го прави, от позицията, която Той го прави, Той го прави, за да може всяка грижа да възложиш на Него. Не да разчиташ на това, което имаш. Не да разчиташ дори на това, което можеш да постигнеш или на собствените си знания. Но да възложиш всичко. И да кажеш, Господи, гол и бос, съм готов, само ме употреби. Издигни ме, Господи, в Твоето присъствие. Господи, може би да не знам как се прави това нещо, но аз знам, че Ти сътвори цялото човечество за 6 дена. Че дори на 7 си почина. Това означава, че Ти можеш да вложи в мене правилни стратегии, аз да се науча и да вляза в моя призив. Дори това да ми коства 15 години от живота за това, което съм учил. Господи, дай ми сила, защото гол и бос, дори да бъда така в присъствието, на мен ми стига. Защото Ти ще бъдеш този, който ще ме издигне. И Ти ще си този, който ще дава вятър под крилата ми, за да ме държиш във въздуха. Когато Господ те издига, внимавай. Внимание. Удивително. Alert. Пип, пип. Нещо, което е много смешно. Сещате ли се момента, когато Исус Христос влизаше и му казваха Осана?
и го възхваляваха. Сещате ли се какво яздеше той? Магаре. Представете ли си колко тъпо би било магарето да си помисли, че му викат Осана на него? И че му веят на него. И че го възхваляват него. Представете си магаренцето? И гордо така се радва. Ей, викат ми Осана. Никой не вика Осана на тебе. И постиженията от твоето издигане, никой ни... Постиженията от твоето издигане, никой няма да пляска на тебе. Никой няма да дойде и да ти потупа по рамото и да ти каже колко си добър. Аз не го заслужавам. Не търси нещо, което не заслужаваш. Звучи гадно, нали? Защото сме се трудили и искаме да го заслужиме. Искаме някой да дойде да ни го каже. Не. Предпочитам един ден да чуя думите влез в покоите ми, верни слуго. Това е достатъчно. Не търси нещо, което не заслужаваш. Когато Господ дава успех на нещо в живота, Той не го прави просто заради тебе. Не бъди магаре, което приема Осана. Бъди този, който ще бъде готов гол и бос да полети там, където Господ иска да го изпрати. Ама аз не знам как, ама аз не знам защо, ама нямам това, ама нямам. Остави всичко това. Следвай Божието царство. И Словото му каже, всичко друго ще ти се прибави. Всичко друго ще ти се прибави. Аз го преживях в 2023 и нямам търпение да го преживея в 2024. Не знам за вас. Процесът на издигане. Не си важен ти, а е важен този, който те язди. Бъди този, който няма проблем с това Исус Христос да те употреби за Негова прослава. Нямай проблем с това. Нещо, което Господ просто говори в това видение. Каза, издигни се над планините. Издигни се над планините. И просто планините бяха преобраз на всичките отминали неща. Всичките неща, през които ние сме се опитвали да прекусяваме. Едно е да прекусиш планина, така ли? Едно е да преминеш през нея, да обиколиш, да преминеш. Друго е да прелетиш над нея. Усилията са много различни. И може да би ти отнемало толкова много години ти да прекусиш през тази планина. Тази година Господ просто ще те издигне. И просто ще виждаш как нещо, което ти отнемало години, просто ще се случва точно ето по този начин. Защото ти ще летиш над планините. Ще летиш над обстоятелствата, ще летиш над всичките неща, през които са те държали през 2023 година. Да, Господи! Ще се наложи да прелетим през големи планини. Но нещо, което Господ ми каза, не гледай на другите, които стоят долу. Тази година също ще има съпротива. Защото ще има хора, които ще сочат, които ще казват, ти си се променил, не си същия и ще те мразат поради издигането, което Бог ще ти даде. Не е приятно. Но твоя поглед да бъде върху Исус Христос. Много ми харесват думите, които Исус каза, Господи, те не знаят какво правят. Хората, които ще говорят, те не знаят какво правят. Те не знаят какво правят. Те си мислят, че знаят. Те си мислят, че са толкова интелигентни, че могат да анализират водителството на Господа в твоя живот. Но те не могат да го направят.
Никой ум не може да схване това, което Господ прави. Никой ум не може да го схване. Затова не бъди в присъствието на пресмивателите. Отдели се от присъствието на пресмивателите. Не бъди там, където трябва да избягаш. От мястото, което трябва да избягаш. Не дей просто да сиш. Когато някой почне да говори против те, против църквата, против пастора ти, против хората около тебе, махни се от това място. Избягай от това място. Тези хора нямат нужда. Няма нужда да бъдеш при тях. Ако имаш сила, ги разобличи. Но ако нямаш сила, просто се махни. Не позволявай да стоиш в присъствието на пресмивателите. Те ще ограничат височината, с която ти ще летиш. Не гледай надолу. Не гледай надолу. Нещо, което вярвам също тази година, че в нашето издигане 2024 година ще бъде година, каквато ние не сме виждали никога, толкова силно снабдението на Господа в нашия живот. Второзаконие 28 глава от 1 до 6 стих се казва: ако се вслушаш гласа на Господа своя Бог и изпълняваш всичките му заповеди, да обичаш Господа своя Бог и ближния, както себе си. Това са заповедите, които Исус Христос ни остави. И това са заповеди, които ние трябва да живееме. Които днес ти заповядам. Тогава Господ твоя Бог ще те постави по-високо. Кажи по-високо. Не е просто високо, а по-високо от всички народи на земята. И всички тези благословии ще те достигнат и ще се изпълнят върху тебе, ако слушаш гласа на Господа своя Бог. Благословен ще бъдеш в града, благословен ще бъдеш и на полето. Благословен ще бъде плодът на твоята утроба, плодът на земята ти и нареденото от добитъка ти. Телета яганца, благословени ще бъдат кошът и нощите ти. Благословен ще бъдеш, когато влизаш у дома и благословен, когато излизаш. В името на Исус Господи, ние освобождаваме Второзаконие 28 глава от 1 до 6 стих в живота на всеки един, който в този момент стои тук на това място, всеки един, който гледа това излъчване. Господи, аз ти благодаря, че 2024 година ще бъде година, в която ти ще отвориш очите ни. Толкова силни снабдения, Господи. Аз се моля, Господи, за това ти да може да проникнеш надълбоко в животите ни и да ни показваш това, което ти имаш за нас. И ние, вървейки в твоя път, ти да снабдиш всяка наша нужда според твоето богатство в слава. В името на Исус Христос и заедно казваме Амен. Хвалението може да излиза. Поприключваме. Може ли заедно да се съгласим за нещо? Това, което копнее сърцето ми до края на тази година, е да видим Божия дом, издигнат в квартал Славейков. Издигнат, извисяваш се и прославяш Господа. Господи, ние протягаме вярата си и вярваме в този момент, че до края на тази година, Господи, ти ще направиш чудото и ще снабдиш цялата сума. Ти ще снабдиш, Господи, за да можем ние да провеждаме богослуженията си там.
Аз ти благодаря, Господи, че ти ще може наистина да вдъхновяваш, Господи, успешни хора, бизнесмени и дори всеки един от нас, Господи, които не се занимават с бизнес, да бъдат верни в 2024 година, Господи, за да можем наистина, Татко, всички заедно, обединени от Твоята любов, желаещи за повече от Тебе, за да може да излееш благословението ни в страната ни, в градът ни. Ние се молиме, Господи, тази година Ти да отвориш, Господи, да отвориш порти, Ти да отвориш портите на църквата, така че градът да влиза, Господи, и да учи за Тебе. Аз Ти благодаря, Господи, за това, че Ти ще даваш мъдрост през целия процес. Аз Ти благодаря, Господи, че Ти подготвяш врати, през които да бъдат преминавани, Господи. Аз Ти благодаря, че неща, с които сме се или неща, които сме се съмнявали в миналото, те изчезват, за да може да бъдем въведени в Твоите обещания, Господи. Аз изговарям, Господи, в името на Исус Христос, вяра върху всеки един, Татко, не безверие. Аз Ти благодаря, че Ти елиминираш безверието и ни даваш сила да вървиме напреде. Може ли да се изправим и да изискваме в духа тази вечер? Може ли всички заедно да се молиме? Татко, ние Ти благодариме за Твоя промисъл, ние Ти благодариме за Твоята любов, ние Ти благодарим за това, което Ти прави. Ние Ти благодарим и Ти даваме 2024 година на Тебе. Татко, там където ние не можем, знаем, че Ти може да се намесиш. Знаем, че Ти може да го направиш. Господи, ние копнееме за Тебе. Искаме повече. Искаме тази година да бъде година на издигане в Твоето присъствие. Години на издигане на правилните неща в живота ни. Аз се моля, Господи, вървейки, влизайки през портите, вървейки в предтронната зала, стигайки до Господа, коленичи в смирение, изливайки помазание, издигайки над планините, Ти да бъдеш с нас през целия този процес. В името на Исус Христос, издигни ръка в този момент и приемай помазание от Господа. В името на Исус Христос, аз изговарям 2024 година да бъде година на издигане на всеки един, който стъпва в този момент с вяра в Неговото присъствие. Да, Господи, аз Ти благодаря за това, което правиш. Аз Ти благодаря, че Ти ни даваш сила да стъпим смело в Твоите обещания. Благодаря Ти, Татко, че Ти преумножаваш църквата си тази година, за да може хората, Господи, повече и повече да могат да внедряват Словото и това, което Ти имаш за тях. Господи, благославяй, благославяй, благославяй. В името на Исус Христос изговаряме, Господи, година на издигане.